Здравейте, малки сладки деца! Тази вечер ще ви прочета една много интересна приказка. Настанете се удобно, затворете очички и слушайте внимателно. Приказката се казва Палечка. Имало едно време една бедна жена, която много тъгувала, задето си няма деца. Веднъж една добра фея й дала ситно зрънце и й казала: „От това зрънце ще ти се роди дете.“ Жената посяла вълшебното зрънце в саксия за цветя. Поливала го всеки ден и се грижила с любов за него. Скоро поникнало вълшебно цвете. Щом цветчето се разпукало, оттам се показало нежно момиченце, по-малко от пръстче. Затова жената го нарекла Палечка и му пригодила орехова черупка за легалце. Една нощ, когато момиченцето спяло, през прозореца се промъкнала голяма и грозна жаба и отнесла заспалата Палечка в къщата си до реката. „Ти ще станеш булка на сина ми“, рекла и тя. Бедната Палечка не искала да се омъжи за противния жабок. За щастие, добрите рибки я съжалили и й помогнали да избяга. Те я отвели до едно място, където живеела полската мишка. Мишката много харесала момиченцето и двете заживели заедно. След време на гости им дошъл Къртът, приятел и съсед на полската мишка. Те често си ходили на гости по подземен тунел. Един ден Къртът обявил, че иска да се ожени за Палечка. Момиченцето никак не го харесвало, а след като и видял мрачната му къща, започнал да мисли как да избяга. Веднъж, докато отивали на гости на Кърта, момиченцето и мишката намерили в прохода премръзнала лястовичка. Палечка много се натъжила и през нощта изплела от треви хубава завивка за птичката. След време тя се стоплила, отворила очи и промълвила: „Благодаря ти, момиченце, ти ми спаси живота. Как да ти се отблагодаря?“ Палечка и разказала, че искат да я омъжат за скучния и грозен Кърт, за да живее с него под земята. „Аз мога да те отведа от тук“, рекла лястовичката. Момиченцето скочило на гърба на птичката и двете полетели в синьото небе. Накрая стигнали до една вълшебна страна и лястовичката сложила Палечка върху едно широко лестенце. А там в чашката на цветето седяло мъничко момче, самият крал на елфите. Двамата се влюбили и той й предложил да стане кралица на елфите и цветята. Палечка се съгласила и елфите й подарили прозрачни крилца, с които можела да прелита от цвят на цвят. Скоро двамата се оженили и заживеели щастливо.